Здравейте! Днес продължавам с поредицата видеа с ревюта на продуктите за чуплива и къдрава коса на марката Preve Laboratories. Избрал съм комбинация от продукти за измиване, подхранване и стилизиране, за да ви покажа един цялостен протокол за грижа за коса, който може да приложите. Видеото е спонсорирано от онлайн магазина HairMag, които ми предоставиха продуктите за тестване. HairMag е специализиран магазин за професионална козметика за чуплива и къдрава коса, където може да откриете всичко за своите кадрици. От професионален съвет и консултация до подходящи продукти според типа на косата ви. Ако за първи път попадате в каналът ми, аз съм Ники и споделям в него видеа и съвети за красива коса и кадрици. Така че ако сте с къдрава коса или някога сте имали кадрици, които сте позанемарили с времето, абонирайте се за каналът ми, за да следите за всяко съдържание на тема кадрици, което качвам в него. Днес ще ви разкажа и за два съвсем нови продукти на марката, как може да ги комбинирате и какъв резултат може да постигнете с тях. Започвам с първия продукт, който е шампуан за дълбоко почистване на косата. Определено имаше нужда от такъв продукт, защото всяка коса има нужда от периодично дълбоко почистване на скалпа и косъма, което е различно от регулярното измиване с обикновен шампуан. Красивата коса започва от здравия скалп, затова и дълбокото почистване на скалпа е нещо много важно за красивия вид на косата и на кадриците, разбира се. Независимо, че мием косата си редовно с шампуан, има фактори или причини, които водят до натрупване на различни остатъци и отлагания върху косата, следствие на използване на, примерно, на шампуани с силикони, честа употреба на стилизиращи продукти, което принаска друкоските си ежедневие. Също така миенето на косата с по-твърда вода, което води до натрупване на варовикови отлагания, метални иони, хлор. Обикновените шампуани няма как да се справят с всички тези замърсявания. Затова и са създадени дълбоко почистващите шампуани, които да се ползват не ежедневно, а периодично, в зависимост от нуждите на косата. При някои коси това може да е веднъж месечно, при другите 2 пъти или 3 пъти в месеца. Но това почистване е важно да се прави, защото когато тези остатъци се наслоят върху косата, с времето създават проблеми както на самата коса, така и на скалпа. Проблеми като сърбеж, пърхот, бързо омазняване, утежняване на косата, липса на обем, чувствителност и раздразнителност на скалпа. А при къдравата коса това може да е причината и за незадържане на кадриците, липса на форма и обем, липса на резултат при използване на различни терапии, маски и продукти. За нуждата от дълбоко почистване на косата и при кои случаи е добре да се прави, ви разказвам в друго видео. Ще оставя линк отдолу, ако искате да го гледате. Аз продължавам с шампуана на Preve. Той е безсулфатен, но въпреки това е достатъчно ефективен, благодарение на добре подбраните съставки, които детоксикират и почистват скалпа от замърсяванията, като в същото време увлажняват, предпазват и подхранват скалпа. Тук имаме съчетание от активен въглен от бамбук, любимата ми съставка алоe, екстракт от центела азиатика, все едни разкошни съставки за хидратиране на кожата. Има добавени рециново, ленено масло, масло от бразилски орех. Съдържа и екстракт от зелен чай, който освежава косата и остава скалпа чист и спокоен, без раздразнения и изсушаване. Особено сега в края на лятото, ако често сте ходили по басейни, е добре да направите такова дълбоко почистване, за да премахнете натрупвания хлор по косата и да освежите скалпа. Периодичното използване на такъв шампуан ще се отрази и на кадриците ви, те ще бъдат по-бляскави, по-добре оформени и по-податливи на оформяне. Дълбоко почистващите шампуани по правило са по-алкални, с по-високо pH, което позволява на косъма да се отвори, за да бъде почистен добре. Но при това измиване косъмът остава отворен, което от една страна благоприятства използването на всякакви маски след него, защото продуктите и активните съставки в тях проникват по-добре в косъма, за да си свършат работата. Но от друга страна, след него е важно да имаме някакъв по-киселинен, т.е. с по-ниско pH продукт, който да затвори косъма. Т.е. да приглади кутикулите на косъма, а също така и да даде блясък на косата. Но по-честото използване на продукти с алкално pH се отразява зле на косата, защото води до сухота,
цъфтеж на косата, разслояване и други проблеми. Затова и тези шампуани следва да се използват не ежедневно, а когато косата има нужда. В ежедневното измиване е добре да се заложи на шампуани, които имат леко киселинно или неутрално pH, а балсамите и маските да са с по-ниско pH. Затова и след дълбоко почистване се използва маска или балсам, или и двете, които са с по-ниско pH. Идеята е да затворим косама, за да е по-устойчив на външните въздействия, един вид да го защитим. Днес след дълбокото почистване ще използвам балсама за дълбоко увлажняване, отново на Преве. За него ви разказах в предишното видео, ще оставя линк отдолу, ако сте пропуснали да го гледате. Този балзам е с ниско pH 3,6, като по този начин затваря кутикулите на косама и запечатва влагата в него, прави косата гладка и мека. Обогатен е с екстракти от розмарин, алое, масла от кокос, от шея, жожоба, съдържа хиалурон също така и осигурява необходимото подхранване и увлажняване на косата след едно такова дълбоко почистване на скалпа. Това е една много важна стъпка след дълбоко почистващите шампуани. Не я пропускайте. Винаги използвайте маска или поне балсам. След като сме се погрижили за това косата да е увлажнена, подхранена и мека, е време за стилизиране. За което ще използваме ето този нов продукт на марката. Това е желе за дефиниране и задържане на кадриците, което е с изцяло хидратиращ състав, което също го прави много подходящо за използване след дълбоко почистване на косата, когато тя има нужда от добро увлажняване. Съдържа екстракти от розмарин, алоe вера, масло от жожоба, витамин Е, хиалурон отново, все едни хидратиращи и увлажняващи съставки, които да заключат влагата в косама и да придадат на косата жизненост и блясък. Този продукт е с лека фиксация и може да се използва и самостоятелно без гел след него. Особено пък ако го пробвате за първи път, го опитайте първо самостоятелно, а ако не ви е достатъчно вече, следващия път винаги може да включите и гел като последна стъпка. Аз днес ще го пробвам без гел, за да видите как стои, но ще добавя една допълнителна екстра, която при мен се отразява чудесно на кадриците. И това са тези протеинови капки, които ще комбинирам с желето, за да оформя косата. Капките могат да се комбинират с всеки друг хидратиращ продукт, който използвате, за да постигнете по-добра дефиниция и еластичност на косата. Изключително удобни са за използване с капкомерче. Просто ги добавяте няколко капки към любимата си хидратираща маска или балсам или стилизант и вече имате един балансиран продукт. В капките има комбинация от соеви, пшенични, овесени и бадемови хидролизирани протеини. Отново има хиалурон, има рециново масло, масло от жожоба, едни чудесни съставки, които могат да възстановят сухата и увредена коса, да повишат нейната еластичност и да върнат блясъка на косата. Аз често ги добавям към маската за коса, като за моята дължина използвам около 15 капки, които разтварям в количеството маска, което ще използвам за дължините на косата. Нанасям, стоя около час, но ако косата ви не е толкова суха или увредена, може да стоите само 15 на минути и да изплакнете. На сайта на HairMac имат по-подробно описание как се използват тези капки, и винаги може да се обадите за консултация. Също така на сайта на HairMac са дали един тест как да разберете дали косата ви се чувства добре с протеините. Значи измивате косата с продукти без протеини. Използвате стилизиращи продукти, които не съдържат протеини, за да оформите косата от едната страна, а от другата страна на косата ползвате същия продукт, но към него добавяте от протеиновите капки. Когато косата изсъхне, сравнявате резултата от двете страни. Има коси, които обичат много протеини, моята коса е от тях. На моята коса се отразяват много добре тези капки, когато ги добавя към стилизиращите продукти или пък в маската ми за коса. Ползвам продукти с протеини почти на всяко измиване, като обикновено шампуана и балсама предпочитам да са без протеини, да са хидратиращи, а стилизиращите продукти, крема или гела, да са с протеини. Отскоро добавям и в маската за коса от тези капки и резултатът е много добър при мен, но имайте предвид, че всичко зависи от нуждите на косата ви. Ако косата ви няма нужда от толкова протеини в момента, може да стане по-твърда, по-суха от тях. Ключът е в баланса. Така че наблюдавайте косата си и вижте от какво има нужда в момента. Нуждите на косата се променят и дори в дадения момент тя да няма нужда от протеини, това не означава, че няма нужда от протеини въобще. Всяка коса се нуждае от протеини в правилното количество.
Затова тествайте и давайте на косата си това, от което има нужда в дадения момент, за да имате една здрава, красива и балансирана коса. Аз отивам да си измия косата, после ще оформя с желето, като ще добавя от протеиновите капки и ще ви покажа крайният резултат. По правило, косата винаги се мие 2 пъти с шампуан. Шампуанът се нанася първо върху дланите и тогава върху скалпа. Дълбоко почистващи шампуани са единствените шампуани, с които се мият и дължините на косата, а не само скалп. Идеята е да се почисти и косама от натрупаните стилизанти, силикони, поликвати, варовикови или други отлагания. Ако в даден момент усетите нужда да сложите още шампуан, първо добавете малко вода, разтъркайте внимателно и тогава добавете още от шампуана. Когато правим дълбоко почистване, първия път измиваме с дълбоко почистващ шампуан, а втория път може и с някой по-мек. Ако се използва дълбоко почистващ шампуан за двете измивания, то при първото измиване мием скалпа и дължините, а на второто вече само скалпа, като оставяме шампуана за 2-3 минути преди да отмием с вода. На второто измиване няма да ползвам същия дълбоко почистващ шампуан, защото усещам косата си вече скърцащо чиста, силен шампуан е, затова ще използвам увлажняващия шампуан на Преве. След отмиване косъмът се усеща леко сух, което е нормално след дълбоко почистване, но пък е чист и скърцащ. За оформянето на косата отделям желето, което ми е необходимо за дължините и добавям към 10-15 капки. Смесвам ги в отделна купа и ги нанасям върху косата преди стилизирането с четка. Аз вече съм готова с напълно изсъхнала коса. Така изглежда косата ми след измиване и стилизиране с продуктите, които ви показах. Усещам косата си много подхранена, жива, не я усещам суха, въпреки дълбокото почистване. Шампуанът като цяло е добре балансиран от към съставки, няма изсушаване на косата, особено когато сме се погрижили да увлажним добре след едно такова дълбоко почистване. Скалпът е спокоен, приятно освежен. Косата стилизирах само с желето и с добавени протеиновите капки, както видяхте. И както виждате, дори и без гел, косата е доста добре оформена, кадриците са дефинирани, няма и много фриз за момента. На следващия ден може и да има повече фриз, предвид това, че не съм ползвала нищо с по-силна фиксация. Така че ако вашите кадрици имат нужда от по-силна фиксация, за да се задържат на следващите дни, следващия път може да включите и някакъв стилизиращ продукт, гел, пяна, мус или каквото използвате. Може да опитате дори с някои от геловете на Преве, те имат добра фиксация, без да утежняват косата. Разбира се, може да използвате желето и самостоятелно. Даже моят съвет е да опитате първия път само с него, за да видите как действа на косата ви. И разбира се, не е нужно всеки път да добавяте от капките, още повече, ако усещате, че косата има нужда предимно от хидратация. Но опитайте и капките, защото резултатът ще е различен. Ще се радвам да споделите как се е получило при вас. Винаги се радвам на вашите коментари, така че не ги пестете. Това беше всичко за днес. Ако видеото ви е харесало, дайте ми по един лайк. Под видеото ще остава линк към използваните продукти, за да ги разгледате. От мен много слънчево настроение, блясък в косата и радост на душата.